казва Господ. Но това страдание е само за един сезон. Не трябва да се притесняваме от тези страдания, казва Господ. Защото предстои голямо количество мощни награди на славата, казва Господ. Защото дойде моментът и това за глобално разтърсване ще бъде. Но Господ казва, не бой се, защото имам всяка ситуация, всички страни по света под контрол. Може да чуем амин. Амин. Ето какво казва Господ. Идва скръб. 3 години и половина скръб върху света, казва Господ. И тази скръб ще започне тази година, 2026 година. През следващите няколко седмици или месеци, целият свят ще потъне в размирен сезон. Това ще се засегне цялата човешка раса в нацията, в нациите. Но Господ казва, че ще има могъщество, свръхестествени посещения, светлина, ще дойде царствата на светлината. Божия народ ще бъде облечен в Неговата слава и сила. И ще има свръхестествено, необикновено покритие. Божествената закрила да освободи, която Бог ще освободи. Не знам, синове Божии, но вашето пътуване с Светия Дух трябва да бъде по-горещо, по-дълбоко, дори отколкото някога сте имали. Но въпросът ми е, защо си играеш с вярата си в тези крайни времена? Духът на Господа казва, трябва да програмираме съзнанието си да се превежда в съответствие с духовния свят. Да стигнем, да влезем в синхрон с свръхестествената интелигентност, където нашите емоции и